Така, здравейте! В момента се намираме в Сливен при Даниела, майката, българката, на която отнеха трите деца. Социалните, защото разбирате ли, нямала била възможности да ги гледа. А на ромите и на незаконните мигранти се осигурява всичко и от нашия джоб. Затова сме тук с адвокатите от Шуменската адвокатска колегия Мартин Пеев и Петър Николов. От Шуменската адвокатска колегия, от Варненска адвокатска колегия, двамата са членове на нашия юридически комитет за защита на българите с правни средства. Така, искаме да даваме възможност на Даниела да разкаже цялата история, защото в BTV разказаха за някаква щастлива развръзка, която не се е случила и едва ли ако ние не се натиснем, както се казва по-български, ще се получи. Те се опитваха просто да измият лицето на някои социални работници, които трябва да бъдат подведени под отговорност. Затова сега с адвокатите ще ни разкаже цялата история. Даниела, искам да ми разкажеш, нали, колко пъти ти си се обръщала към социалните, за да получиш някакво подпомагане за отглеждането на три деца, защото всеки пак не всяка българка вече ражда три деца и за мен специално приносът ти към България е много по-голям от някои други, които си мислят, че с образование или с нещо такова подпомагат България. А трите деца, които Даниела е оставила за бъдещото поколение, са ценността на България, реално. Затова искам тя да ни разкаже колко пъти се обръщала към социалните, за да ни помогнат, защото тя е вдовица, мъжът е починал и е нормално ще да ѝ е трудно да отглеждат три малки деца. Разкажи ни кои са, нали, как се казва децата ти, разкажи ни колко пъти си търсила, нали, съдействие от социалните. Децата ми се казват Едуард, Васил и Станимиров. Официално съм търсила винаги помощ, която не съм получавала, защото те нямали тези правомощия, за да осигурят живеещи, че работа е нещо подобно, детска градина дори на децата. Какво извинение използваха те, че да не ти предоставят тези... Извинението беше адресната регистрация, че нямам в Сливен. А вие от кога живеете в Сливен? Колко години живеете? Много, от 4-ти клас. Да. Първо търсиха близки, намериха само майка ми, както. Но не ви предоставиха нито жилище, нито някаква социална помощ? Не, те няма ли тия правомощия, не могат да дават жилища. Това било работа на общината. Мен до общината никога не ме допуска, защото нямам тази адресна регистрация. Когато се записваш за среща с кмета, трябва да се регистрирам в Сливен, защото ти искат лична карта. И при кмет не съм влизала и за жилище не съм кандидатствала, защото няма как. И реално те абсолютно никаква помощ не са ти предоставили. Не са ми предлагали звено майка и бебе, където е като в затвор. Какво представлява това звено? Колко часа на ден имаш право да излизаш от зад загражденията? Имам право да излизам 2 часа на ден, като обяд, с придружител от звеното, защото мисля, че аз не мога да се държа пред това сама. Това ме казаха когато тъй, защото трябва да има някой с мен. Но на партия на това е единственото място, където съм първо, децата са предложително, където се е твърда мъжът, близки познати. След това как стана това, че ти отнеха децата? Но след това аз напуснах звено майка и бебе. Нормално, поради разбираеми причини. Все пак ви не сте лишена от свобода, не сте осъдена за някакво престъпление, ще стоите в такова място. Да, намерих се работа и напуснах звено майка и бебе. Майка ми каза, че ще живее с нас, ще ми помага за децата. Те не ходиха на детска градина. Така не успяхме да намерим детска градина, защото това се случва май месец. По принцип приема е септември на детските градини. И детска градина не можаха също да осигурят, така ли? Не можаха да осигурят детска градина. Искаха от мен да я осигуря, нещо, което аз не мога да направя. Да. Защото те не могат. Да. Да. И така, майка ми се отказа след месец някъде, ми изгони и изхвърля всичките неща на децата ми, като дрехи и всичко. Те на нея някакво социално подпомагане да заради децата? Не,
и на нея. Не е получавала нищо и детството, което е получавала и дети, когато са били на нея. Настанени при нея с съдебна заповед. След това какво стана? След това се взех децата и си ги гледах в фургон с моят приятел, който в момента ме е приятел, който в момента много помага. Значи ти си имаш и приятел реално, и който може да ти помага за отглеждането на децата. Да, въпреки това те ги отнемат. Да, не имам приятел. Той е инвалид. Те по принцип закривата не се казва, че имат нещо против него. Всички ги познават, всички знаят, че е гледал децата. Децата са страшно запознати с него. Не мисля, че не можех да си гледам децата с него, просто... Нямах възможност за детска градина, като нямам детска градина, аз не мога да започна работа. Така 6 месеца съм живяла в този фургон, до склада, в който се намирам в момента. И оттам вече отидох при Лена, когато майка ми ги върна, защото работех. Но когато тя ги върна, се наложи пак да напусна работа. Върна ми първо Васил, защото не го искаше, беше запалил пърдето, много е лош, не мога да се справя с него, не го искам. Така върна ми го и аз го взех, естествено, като всяка майка. Се взех детето. После, след няма и една седмица, ми върна и Станимира и Едуард. И после те ги взеха от теб? Да. Как ги взеха? Разкажи как ги взеха. След като напуснах и втората си работа, вече нямаше къде да отида работа. На старото място се опитах да се върна, но не можах. И трябваше да ги дам. Нямаше работа, нямах къде да живея. Налеля комшиите и хазяна и не ме искаха там, защото съм с три деца. И така. Се наложи да подпиша декларация, че да си дам децата в приемно семейство. И след това те дойдоха и ги взеха децата и трети и къде ги настаниха? Първо взеха двете деца, Едуард и Станимира, защото само за тях имаше семейство. Да. И ми казаха, че трябва да изчакам за семейството за Васил. Ти давала ли си ги тези деца? Ти разреши ли искаш да си ги гледаш, нали така? Да, искам да си ги гледам, но... Разбира се, те не ти даваха абсолютно... Не ми осигуриха нищо, за да си гледам. Да, ясно. И ти ги вземат сега в момента, ти си искаш децата, те не ти ги връщат. Да, искам си ги. Я майка не си иска децата. Разбира се. Ами... децата и не мисля, че това е правилно, да се плаща на приемни семейства. По-високо само. Не мисля, че е правилно да се плаща на приемни семейства, майки, които имат нужда да искат да се гледат децата, да не им се дава нищо, защото аз освен детски нищо друго не съм получавала от държавата. Да, разбрам. Ами, това е наистина една трогателна история. И ние, защото знаем, че най-вероятно отново ще бъде излагана, в момента се опитва да покрият случая, затова сме днес с адвокатите Петър Николов и Мартин Пеев. Значи, господин Пеев, кажи, че ви по какво направление ще започнете борбата? Значи, на първо време ще се започне с сигнал до прокуратурата, дали има нарушения от служители. Защото, доколкото ми обясни Даниела, има някакви съмнения, че ние на всички роднини, на които са длъжни социалните да представят декларация за отказ да гледат с децата, те не са потърсени. Има роднини на жената, които не са потърсени, да подпишат такава декларация. Искаш да кажеш, че има престъпление по служба, според вас? Но, не, това трябва да го реши прокуратурата, затова ще... Но според вас? Лично за мен е изпълнение на служебни задължения, които са длъжни да изпълнят. Ще подадете ли сигнали до компетентните наказателни органи? И до прокуратурата, и за проверка на случая, как са свършили цялата работа социалните служители, дали имат пропуски в тяхната работа, тъй като от Даниела разбрах, че има места по случая, които смятам към момента да не обявявам, да бъдат обект на проверка, да бъдат проверени, като са тези пропуски. Другото, което искам да кажа е, че е крайно време да бъде преустановена тази практика и с този закон за закрила на детето. Да се отнемат деца, да се дават на приемни семейства, при положение, че същите пари, които се дават на тези приемни семейства, могат да бъдат дадени на родителя, който ще може да отглежда собствените. Считам това за абсолютно порочно и считам, че дори трябва да бъде обект на законодателни. Добре, значи адвокат Мартин Пеев, ни
гарантира, че няма да оставим должностните лица, които не са свършили работа, да не бъдат санкционирани. Адвокат Пер Николов, според вас ви по какво направление ще започнете борбата? Борбата ще започне по няколко направления. На първо време за Даниела е важно да възстанови един пълноценен контакт с своите деца, т.е. да влезем в един режим на лични отношения, който ще даде възможност тя да контактува често с децата си и да запази връзката си с тях. След това е необходимо, разбира се, тя да бъде осигурена материално, да се стабилизира, да намери работа, квартира, да се регистрира адресно на територията на град Сливен, за да може да ползва това, което и се дава като възможност. Относно това, извинявайте, ще прекъсвам само според мен. Аз лично смятам, че поради служебното начало в административния процесуалния кодекс като принцип, след като тя толкова години е живяла в Сливен и е подала вече молба за социално подпомагане, тя трябва да бъде служебно вписана в регистъра на ГРАО като постоянно пребиваваща или поне като настоящ адрес в Сливен, за да може да получава тези социални придобивки. Ще задействаме тази процедура. Разбира се, най-важният момент е децата да бъдат върнати обратно при нея. Това, разбира се, според мен може да стане в рамките на следващите месеци, когато трябва да се промени мярката, която е наложена по закона за закрила на детето, и ще работим активно в тази насока. Именно да променим през съда тази мярка. До тогава е необходимо тя да стабилизира своя личен живот и да възстанови контакта с децата, така както е било и преди, или поне колкото можем да го направим по-широк този контакт. Да, разбирам. Ами тогава аз само ще обобща, че за мен лично не всяка българка ражда 3 деца. Много малко българки раждат по 3 деца. Докато ромските момичета раждат на по 10-11 години от братовчедите си. И социалните тогава не са толкова активни за взимат децата. По същия начин не са и толкова са доста активни за да ги подпомагат. А когато става въпрос за българки, няма кой да ги защити, защото няма такива организации, които защитават интересите на българите, а главно защитават роми, незаконни мигранти, престъпници, преминали незаконно границата ни. Но мога да ви гарантирам, че ние няма да оставим нещата така, защото за мен лично приноса на тази майка към бъдещото поколение на България е поне 10 пъти по-голямо от на някоя, която е завършила 3 висши образования и родила само едно дете през живота си. Затова първо нашия български юридически комитет за защита на българите с правни средства вече е отворил врати и тези адвокати са представители на нашата организация, които ще защитаваме българите навсякъде и няма да оставим нещата така. Затова ще изпратя и сметка, по която ще се има набирателна средна сметка, където ще се набират средства за помощ на българката, както и ще бъде изпратен адрес, на който могат да бъдат изпращани дрехи, храни и други продоволствия, които са необходими за ежедневното отглеждане на детето и за пребиваването на майката, докато има възможността да се стъпи на краката. Призоваваме социалните по най-бързия начин да осигурят жилище на българската майка, защото скоро ще бъдат обект на прокуратурата, защото са, за мен лично, са престъпници и извършват геноцид спрямо българския народ. И ще има щастлива развръзка, но както виждате, не е още настъпила и призовавам да не вярвате на платените медии, които просто се опитват да прикрият престъпленията на някои техни приятели, явно. Затова ви гарантирам, че ние няма да оставим нещата така и ще се срещнем още за в бъдеще, когато майката вече ще е с третите деца и ще разговаряме вече от тази позиция. Благодаря ви за сега. Няма да оставим нещата така. Ако институциите и медиите не си вършат работа, ние ще ги заместим. Благодаря ви.